Днес ще свалим горивната помпа за високо налягане на този Мерцедес. Ето къде се намира. Има 3 болта общо взето. Един тук. Един ето тук в тази фуга, не знам дали се вижда. И един отдолу, който се намира ето тук. Под самата помпа. Трябва да махнем този маркуч и ето тези в ляво. По принцип достъпът е малко по-труден, иначе не е сложно за сваляне. За малко по-улеснение можем на престилката да свалим тези двата болта. Това нещо тук ще го развием и доколкото помня, всичко това може да мръдне леко напред, за да може да имаме малко повече пространство. Така, тук имаме още един болт, който трябва да се развие, за да може самата престилка да излезе напред. За тази цел трябва да развиете всички болтове на фара. Тук развивате един болт, ето този, махате лайсната и се откриват още два болта. Целта е да мръднете леко фара настрани, за да може да развиете тези болтове. В момента, в който развиете и тези двата, се вижда как престилката с радиаторите започва да мърда. Когато развием от другата страна, ще можем сравнително добре да дръпнем напред всичко и да освободим повече място. Откачихме ето този маркуч, също и страничните, за да ни пречат. Ето го единия, който излезе. Другия си е тук на място, но също е изваден. Така, най-трудният болт за стигане е ето този долу. Затова бутнахме обтяжната ролка, фиксирахме я и сега ще махнем ремъка, за да може да не ни пречи за развенето на ето този болт, който е точно срещу него. Пътя на ремъка се вижда. Ако започнем от двигателя, секунда само. Така, тръгва от двигателя, минава през компресора на климатика, хидравличната помпа, минава през паразитна ролка, оттам минава през другата паразитна ролка към генератора, през водната помпа, през обтяжната ролка и се връща към двигателя. Запомнете хубаво този път. Сега вече можем да отместим аксесуарния ремък и да развием долния болт. След това тези двата отстрани и помпата трябва да излезе.